Здравейте, хора! Днес взехме някакви неща и ще ги отваряме с вас. Майде. И ето ги и нещата. Вижте каква хубава чанта само. Първо ще опитаме ето това. Не проводи. Такова. Добре. Така ще виж конкретно само. Така хора. Даваме 5 от 10 след като не е измита и не е със сол. Толкова нещо ще опитаме ето това. Казвате е много сладко, така че ще го опитаме. Отвори го. И да нема. Ето хора как изглеждат и са щупени. Добре. На краставицата имам 5 от 10, а на това давам 6. Трето ще опитаме ето това. Хора, ето това. Памуче. Ето това. Избрах зеленото да опита първо. Не знам, но зелените така майче ми харесаха, така че так му хава сладко. На това давам. На това давам 5, а на онова малкото е такъвото или антерос, халанес. Ето това е такъв в пакетчето. Му давам